во веки веков. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть побрал, Исус ти во гробе живот дарувал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, Исус ти во гробе живот дарувал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, Исус ти во гробе живот дарувал. Господу помолимся. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху рабината Ти Теодор и да се отпечатат кръстът недороден син в сърцето и помишленията му, за да отбягва суетата на света и всеки лоши замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, свето име върху него, като бъде съединен в удобно време със светата Ти църква и усъвършенствува със страшните Христа Твоего. Така като живее по заповеди, опази печата неповеден, да получи блаженството на избраните в царството Ти. По благодата и човеколюбец Ти Син, като си благословен, с пресветия благия животворащ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Радуй се, благодатная Богородице Дево, и с Тебе Богосия Сонце правди Христос Бог наш, просвещай сущия во тме. Весели ся и Ти, Старце праведни, прими Богобятие Свободителя душ наших, дарующа го нам воскресение. Вземи го. Господу помолимся. Господи Боже на истината, от Твоето име и от името на Ти Син и Светият Ти Дух възлагам ръката си върху раба Ти Теодор. Отстрани от него старата на заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, запознай, че Ти ничък си Бог, истинен Син Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай му да постъпва по всички Твои заповеди и да пазим от Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях. Запиши го в книгата си на живота си и съдри му с цялото наследство си. Нека се прослави върху него светото Твое име и името на възлюбен Ти Син, Господа нашего Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги мило се гледат над него и уши да чуват гласа му. Развесели го в делата на ръцете му и във всичкото му потомство, за да величае, като се покланя и слави великото Ти и възвишено име и да хвали винаги през всички дни на живота си, защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Господу помолимся. Отричате ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост? Отричам се. Отричате ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичкото му служение, и от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се? Отрекох се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И вярвате ли в Него? Вярвам. За да и се изпрати благодата на избавлението и благословеното Йорданово, Господа да се помолим.
за да дойде върху тъмщодействена свръхестествената Тройца, Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се просветим с просвещението на разума и благочестието чрез линето на Святаго Духа, Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се окаже тая вода, прогон всековарен замисъл на видимите и невидими врагове, Господа да се помолим. За да стане Той, който се кръщава в тази вода, достоен за Небесното царство, Господа да се помолим. За Той, който пристъпва сега към светото кръщение и за спасението му, Господа да се помолим. За да се окаже син на светлината и наследник на вечните блага, Господа да се помолим. За да може Той да запази облеклото на кръщението чисто непорочно, в страшния ден на Христа нашият Бог, Господа да се помолим. Господи, помилуй. Сега и винаги и во веки веков. Мир се. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Вие казвате амин. Амин. За изцеляване тялото и душата. Амин. За да слуша вярата. Твоите Амин. ръце ме сътвориха и устроиха. Амин. Да ходи по пътищата Амин. на Твоите заповеди. Амин. Да ходи по пътищата на Твоите заповеди. Амин. Кръщава се Божият раб Теодор в името на Отца. Теодор, чо го дам? Амин. И Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. Теодор. Амин. Забършете го хубаво и го дайте. Забършете го и го дайте. Амин. Печат дара Духа Святаго. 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 Амин. Кръчете се. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Печат дара Духа Святаго. Амин. Амин. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Амин. Облича се Божият раб Теодор в дрехата на правдата в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обличайте го сега. Обличайте го. Освещава се тази икона с образа на свети Тодор Тирон. И това кръстно знамение с благодата на Святаго Духа, чрез тази светена вода, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Освещава се тази икона с образа на светия Тодор Тирон. И това кръстно знамение с благодата на Святаго Духа, чрез тази светена вода, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Во Христа облекохте тя. Алилуя. Вон ме мир се. Благодействено е, мирно е житие подаш Господи на покръстеният Божи раб Теодор и сохрани на многая лета.
Божия брат Теодор, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Провежда се на Божия дом, Божия брат Теодор, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Целувай ръка на кръстника. Целувай ръка на кръстника. Вие. Вземи малкия, дай го на майката и кажи: взема го еврейче, връщам го християнче. Благовейте да съм християнче. Честит. Айде, честит. С това завърши Благодаря. всичко това, което е за наша радост, за духовна просвета. Амин. Така.